Хора, аз съм Тролчето и днес ще ви покажа 5 неща, които може би не знаете за Майнкрафт. Първото от тях е, че като отидете в ада, ето, чакайте да построя. Опа, извинете. Че като построя портала, ето, така, влизаме вътре и взимаме едно легло. Обака, много як бълк. Ето, то се взривява. Ето, така, отивате тук, слагате леглото и то се взривява всичко. Така, това беше първият интересен факт, който може би не знаете за Майнкрафт. Вторият... Опса. Да не стои вътре от този портал. Извинете, чакайте. Ето. Вторият интересен факт е, че под различни неща може пак да се отваря често. Едното от тях е фенсгейта. Ето. И се отваря. Другото недър. Ето. Ето. Пак се отваря. Другото, изчакайте само да го намеря. Ето, от каквито и да са. Така, ето. И ето, отваря се. И ето това. Само че това не знам как се слагаш. Да. Ето. Погледнете. Ето. И се отваря. И това не знам сколко дори. Изчакайте само да намеря. Интересното е, аз мислех допреди няколко дена, че няма как да се убие Блейз. О, фак, шит, извинете. Така, слагаме го тук. Взимаме сноубол. И ето. Целим ги. Целим. И ето, той умира. Това беше третият интересен факт. Другият... Изчакай. С соусанда. Ето. Ето е лед. Така, какъвто и да е лед. Ето. Така. Ето. Слагаме леда. И ето. Така. Така. Изчакайте. Ето. Виждате, че ходя бързо. Ето. А не. Чакайте. Така. Ходи се бързо. Хоп.
А тук виждате колко е бавно. Или пък... Така, другото също е с... Не, сосанда. И сигурно се чудите защо няма поредица на Майнкрафт. Това е, защото нещо стана с програмата, която снимам. Ето, виждате, интересно. Гледайте. Така, ето, тук мога да не падам, а тук, ето, падам. И това бяха 5 неща, които може би не знаехте за Майнкрафт. И...